София Аркас. От Любомира Гонцев започва пък представянето на Монтана, бивши волейболист на Кебария Гонцев. С номер 10 Факри, индонезийската сензация в българския волейбол в началото на този сезон. Ще видим до кога. С номер 11 Синов, който според мнозина е най-силен игращия посрещач поне до момента този сезон. Номер 18 на центъра Мартин Кръстев и с номер 22 Кристиян Валчев. Либеро Ивайло Лалов, който пък през международен талант. Волейболисти, които като Самуил Вълчинов все още имат много години в волейбола, но пък и опитни фигури като Ивайло Лалов и като Любомира Гонцев. Така че очакване интригува двубой на такова развитие се надяваме в битката между два тима, които неизменно, когато се изправят тук в зала Младост, в Северозападна България, играят 4 или повече геймове. От друга страна пък кръга в